Снимаме на Toilet Time. Така. Ще е доста забавно, само да видя колко е часа. О, завършил съм си домашните доста. Много хубава песничка. Оф. Не. Нали натискаме малко. Чакай само малко да понамалим. Много. Добре, загубих един път. Как можа да изпада от това? Готови сме. Минахме от първо ниво. 1, 2, 3, 4, 5. Къде? Познахме. Точно ги преброили. Супер сме. Ужас. Какво? Рибата ли трябва да цъкне? Олей, на това се досъра. Извиси си конференцията. Готови сме. За сега се справяме много добре. Окей. 6. Ще ги смета. Good job. 7. Чакайте. Не. Ще му падне от генев. Изчистихме го. Нямам търпение за златната туалет. Ако се чуете това писане. Това къше бе. Так. Разбих това да е първо. Не. Виж какъв деликатен го това. Следното ни. Вижте колко много неща има. Спанч Боб. Меч. Воден пистолет. Добре хора, аз мисля да поиграме. Опа! И на още нещо. Его Роналдо. Clash Royale. Между другото, аз се пошегувах, че Ивко Холка е в моя клас. Че не му знам цялото име на канала. Аз се пошегувах. Опа! Супер! Кой имам за апдейт? Те така. Ще ги изпратя.
Слагаме по-силно да го голи си да пробия. Нещо супер. Много бързо да се зарежда там. Това се да нещо. Не бъде просто! То легендарки им сигурно. Сигурен съм. То има легендарки. С хак играе. Този е хакер. Айде. Баба ми назад сега. Супер съм. Супер съм. Според мен тази брадвата е красива вещица. Хайде, раз, два, три, четири, раз, два. Глупави гоблини! Вземали сте гоблинчета, приятели, бе, що се биете? Ще си целиме кулите. Моето на втори левел, твоето не знам на кой е. Не ми изписва. Ако ти изписва, ще ти еба майката. Не знаете, че първата битка ни смързаха. То пуска 1000 карти наведнъж. Това не е човешко. Я ще ви цепим така. Я дой, щом толкова знаеш. Направо тука. Да видиш какво. Ще ми го целиш. И да е това, че ми е по-силно. Гледай, така, уме. Мрази я. Но, колко си прост. Има ли смисъл с теб да го ходя? Минус 22. Къде да си пробваме с тази кола? Да я мачкаме. Ще имаме равенство си. Не, няма. Бонус. Армията. Слагаме тая къща. Айде, умници. Моля ви се. Защо? Защо стъпи? Обещавам се, ще го смажа.
Добре. Спираме клипа, защото ще се качва половин час. Чао.